Здравейте, ягодки! В момента се намираме в град или село Подкова, не съм много сигурен как се нарича. Дойдохме с влак 4651. Ще връщаме с влак 4652, имаме около 30 минути тук. И набързо дойдохме, близо до гарата се намира едно от най-известните места в България, намиращи се. Именно дървената джамия до град село Подкова. Ето, дървена, абсолютно е дървена. Не знам сега дали се влиза, тук има и кладенец. Там е входа, портата. Имам малко време до влака вече, така че да, ще връщам с 4652-1614, дойдох и по този начин. Как ли, това няма значение. Ето, това е дървената джамия, наистина е дървена, ето както виждате. Доста интересно и спокойно, но ако си има повече време да се седне, да, препоръчвам да се дойде, ако идвате с влак, половин час е достатъчен да дойдете да видите набързо какво представлява. Дайте палец нагоре, се абонирайте за канала. Чао!